Само няколко минути са необходими, за да се генерира съобщение в БГ Алерт и да се уведомят гражданите при възникнало бедствие. Това разказаха двамата общински експерти, които са единствените преминали специално обучение, за да работят с системата за ранно предупреждение при извънредни ситуации. Системата е направена така, че да не може да се злоупотребява с нея. Аз или колегата Николов, когато напишем такова съобщение, то се изпраща до контролния център. Проверява се, те правят обратна връзка с нас и тогава го публикуват. Колко време отнема? Минути. Не е часове. 10-15? Не повече от 3-4 минути. Ние го проиграхме този момент. В момента, в който натиснеш Enter и съобщението отиде, те те звънят по телефона. Да видят дали сте, не е някой хакер и да всява смут. Значи стената там е проиграна, смея да кажа, че работи добре. Шуменци ще могат да разчитат вече на предупреждения за огромни снегонавявания или опасни зимни условия. Не виждам причина да не се задейства, най-малкото с информация кои пътища да се избягват, да не са пречи на машините за снегопочистване и така нататък. В съобщенията ще има точна информация и конкретни инструкции, които да се следват.